домакините не се умеят да запазят своя елитен статут. Той със сигурност ще бъде продаден, но ето че здравия централен бранител. Ето още веднъж грешка на Каменин, но можем да кажем основна заслуга на Жорди Емат за това, че Марсело Силва остана непокрит още веднъж. Не разчете с Калуче отдясно, получава топката. Възможност за Калуче е много опасен, когато той играе 1-1. Уче пробива отдясно, затваря цигъла, след това стреля обаче. Каква грешка на Камени? 2-0. 7 минута, 2-0 за Алмерия. Калуче в полза на Алмерия срещу Еспаньол. Шокиращо начало и поне за мен доста неочаквано в ущърб на гостуващия тим. Виждаме капитана Давид Гарсия, не можа да покрие Калуче, остави му гласирането на Карлос Камени. Просто не се... Центриране на първа града, много хитро удар с глава. Бернардео. Много опасна е тази атака на Алмерия. Дали Бернардео няма да стреля? Прави го. Рикошет 3-0. 18-та минута, 3-0. Уругвайец, нигериец и аржентинец се разписват за интернационален тим на Хосе Луис Олт. Вместо това обаче пасът е към Луис Гарсия. Ето сега Гарсия овладява. Какво ще мисли втория капитан на Еспаньол? Пас към Серхио Гарсия. Чудесна техника на Серхио Гарсия. Шут. Топката бе избита. След това добавка. О, какъв късмет. Гърдай 3-1. Топката като че ли влезе. При всички положения. Само добри думи за екс-халфа на Бетис. Жоан Верду бе човека, който вкара този гол. Добре се бе пласирал Жоан Верду с глава в случая. Успя да играе Марсело Силва, но той бе. Жоан Верду към Серхио Гарсия. Хави Маркес. Добро подаване на Хави Маркес. Свободно пространство пред Чика. Центриране на Чика. Много опасно. Втори гол. Втори гол за Еспаньол. Алваро Васкес Белетино. Чудесно центриране на Чика и груба грешка на Марсело Силва, който позволи на Васкес да